А, Добре дошли в този видео, където ние ще вземем нови играчи, ще направим пак опенинг и ще разпродадем някои от играчите, които вече, как да го кажа, са стари и не ми трябват. Нека започнем първо с отварянето на пакове, след това с разпродаването на играчи, защото има доста играчи да разпродадем, като Виктор Бая, който днес ще го сменя, и Рикардо Карвалио, който струва 16 милиона, Виктор Бая струва 20. Както виждате, можем да правим много добри пари с тази сделка, да продадем играчите, като това се нарича инвестиция. Тъй, че ние ще инвестираме в нашия отбор. Така, ето тук можем да стигнем също и преди малко, като отворих играта, аз получих още нов играч, Маркъс Рашфорд. Не този, 110 картичката му. Буквално EA Sports буквално постоянно ни дават подаръци. Един път дават ти 114 ютоц, бей ти е безплатно. Втори път ти дадат 112 Белингъм. Трети път ти дадат 108 безплатна прайм икона и общо взето и EA буквално се разпускат, така да го кажем. Много надяване им пука, въпреки че дадат много добри играчи, но явно целят някакъв начин да ни помогнат. Така, тук ръчите на Стоичков ли е? Не, на Савър. Да, ето го Рашфорд. Като виждате. Така, тук много ясно, че няма да има локаут анимация. Това си е ясно. 106, не. 105 Брахими. Това не е случило от прицелим живота дори. 150 Skycoins, скил бустове и накрая ранкове. Нищо. Ще вземем ти спокойно. Има още и тук, докато не стигнем до 60 ниво на паса и вземем Букайо Сака. Така, сега отваряме къде? Тук отваряме. Да, тук не са много. Левел 10, левел 15, куташ. Да, много коинс. Интересно. Тук пак точки някакви. Така. И сега от тук Тофи Титан ще правим екчейндж. Новия екчейндж. Както вече знаете, аз тук си успених квестовете и взех Кени Далгдиш. И сега той ми е съответно новия нападател. Може би се разкарам лял за какво беше първото име? За Ландън Донован. Който също е добра картичка и ще заменя новия вратар с Джерзи Дудек. Ако се питате дали си струва този екчейндж, не. И сега ще ви обясня защо. Така, тук Daily Reward. Тук казваме? Не. Кайте. Сега тук ще дадем, ще дадам един джейм и се надявам за локаут. 10 милиона коинс! 10 милиона стотинки. Браво! Правихме 10 милиона за 0 време, хора. Тъй, че дома нямаме какви са статуете. 150 пейс. Прави го. Прави ми впечатление. Шутинга става. Дефендик много ясно, че няма да има. Физика. Добра картичка. Добра картичка.
И ето тук на Дудек статовете. Просто мисля, че той ще ми е много аватар. Защото Роберто Карлос 115 не се струва, защото ще отдадат 113 безплатно от Mystery Things. Така разбрах. И сега тук ще правим един exchange. Опа, размяна. По-правилно. Даваме парк Ирсен. Въпреки че се казва парк Джисунг, аз му викам парк Ирсен. Пейте. Сунг на български е сен. Така. Used in other condition от Аменди даваме Филип Костич и даваме 20 милиона коинс. Нека да видим тази прекрасна лоукаут анимация. Имам си и Елзебито. Човече, какво се случва? Човече. Та игра е най-бъгалата. О, ес! Мисля, че ще е лоукаут, но ще си го скриншотна. Няма как. You have received a new player. Клозе 114, айде. Вече имаме Мирослав Клозе. Карта за 700 милиона. Чакай, толкова се струва. Чакай. Тук ето и другите икони, Дел Пиеро, Фердинанд, Рао. Тук на 10 поръчки може да получим някои от тия икони, или Кристиано 114, Кейлор Навас. Те са стабилни са. Стига да са трейдабъл, естествено. Я колко струва Клозе? 70 милиона! Мане. Той ще ми даде. Стабилна карта, бе. Стабилна. Като Клозе местото е играча, на който е вкарал най-много голове в едно световно първенство. В едно. Тук също има един пас, да го взема. Голд пас. Охо! Тук звездички получаваме, диаманти, точки. И сега лоукаут? Please? Гледайте това това кое е? Стуани? 10 милиона картичка. Много стабилно. Сега ако успеем да стигне днес до 20 тир, ще взема ето това. Още 2 милиона коинс. Буквално си компенсирам, така да се каже, компенсирам си това, че дал 20 милиона стотинки за Клозе. Тук нищо нямаме. Тук е голямата изненада. Ще вземем 112 Марсел Десай и 114 гарантиран Тимов да си за играч. Дека да вземем Марсел Десай. Отваряме. 3, 2, 1. Да се сложим на тази лоукаут анимация. И 3, 2, 1. Какво ще ни се пазне? Оха! Марсел Десай просто. Никога не съм виждал по-прекрасна анимация. Колко струва? 200 милиона. Окей. Знам, ще го сложа в отбора си, защото това е легендарен играч. Ако се спомняте UCL миналата година, чакай, той е ловлача ми е. Я си го гледкам в пазара. Така. И сега отваряме 114 UTOTS. Не, няма да отваря сега, не. Просто да правя отбора си. Така. Първо,
Както виждате, Кейн Далглиш съм го вдигнал, преферил съм му трансфер точките. Сега тук имаме скил буст на Леал, честито. Вече ти си 13 оверал напред, мой човек. Така, ето тук виждате Леал. Ето какво става. Погледнете този звяр. 129. 129 човече. И сега тук просто заменяме Виктор Бая с Каспар Шмайхъл. И сега е тук Виктор Бая естествено има повече скилове, но да, вече с 127 оверал. Така, нека да трейн. И вече Шмайхъл 115. Браво. Супер, и сега очаквам всеки момент ми да стане 128. Ако сложим и Клозеде, но не мисля за мен Елзебио, хора. Елзебио просто е легенда, хора. Но не искам да заменя и Далглиш. Искам да заменя Леал, хора, честно. Явим... Чакайте, аз сега какво ще направя? Може би ще го туря Клозе като крило. Но... Не знам. Не знам честно. Изправя съм пред труден избор. Тук Рикардо Карвало го заменяме с Марсел Десай. След че Карвало ще повече уменя от Десай, защото тренинг левел. И сега тук отиваме и ще му префърлим уменията на честито. С 128 оверал? Не, 127. А може би с Мирослав Клозе ще стана 114. С скил мовете трябва да стане 120. Defending. Ще взе. Дигне ми Пепи Христов. Сега тук 127 е 1 милиард коинс. Тук ако подава. Да, Лука Модрич. Вземем си парите. Сега време да разпродадем всичко. Виктор Бая. Така. Започваме отзад напред. Тук, кое да продадем? Мейсън Маунт. Дигнал се. Тук тя няма ги продавам, защото са редки. Самия в отбора също. Кой да продам? Къде до Колибали ще продам? И сега продаваме Стуани за 10 милиона коинс. Супер! Така, Виктор Бая. 199 на маркета ли бе? На пазара да е моя грешка. Ван Перси, много ще ми ипсваш, брат. Ти беше много полезен нападател. Даже наскоро пича се отпразнува 40-тия рожден ден. Но, да. Джовани Ди Лоренцо. Чао. Брат, тия играчи много яки. Кой е следващия? Колко е Дибал? Дали е 9? Не. Салах? Не.
Кристиано Роналдо продаваме. И това е де... Продавах ли? Да, продавах го. Продаваме Стиви Джи 105-ичка. Страхотно му беше. Продаваме Фабио Канаваро за 3 милиона. Продаваме и последно Едвин Ван де Сар за 7 милиона и половина стотинки. И сега тук някой тя играчи не ми се подава, но като и да е. И сега това, което правим е да заменим Рикардо Карвалю, за да го продам. И зато и се връщам с една. Така, мисля, че е време да продадем Рикардо Карвалю. 9-9. Уф, 9-9 на марката. Стига, бе. Кой съм подал? Този. Къде да чакаме и останалите да се продадат. И сега вземем той 14 Ютоц. Време е. Време е, хора. Време е. И аз сега следим на тази уникална локална анимация. За всеки случай ще имаме играч за над 500 милиона коинс. Всеки случай. Тук Тео Ернандес колко струва? 550 бил. Пам. Вече пакета ще отворим. Please. Какво се случва? Не! Мама му! Дай! Стигал е! Брато! Ей, ни скамнаха! Братле, номинацията беше уникална. Човечице. Но мисля, че е трейдабъл, човек. Стигал е. Тер Штеген не ми трябва, много тъп вратар. Дори Стоичков е по-добър. Отля. И от отцовете иначе са много слаби, много. Мисля, че ще е трейдабъл. Ама аз защо им видях цените? Значи. Тогава как да взема милиони коин? Стотинки. Няма, да продадем сега тук Дибала, Салах. Тук ги продадох, нали? Стабилно. Виктор Бая Тресел. Охо. 7 играча сме разпродали. Добре, сега ще правим няколко игри на Division Rivals. Върсах в това, защото видеото стана много дълго видеото стана. И да започваме. Как ли от 20 имате такива малумни играчи, 130? Защото ония глич, дет някакви малки лапиница си вземат играчите. Това не е сериозно EA. Може би както сте разправили, вече има бета на EA FC24. Можете да си я вземете, да си я купите, да. Въпреки че не виждам огромен смисъл. С всяка година дрънкът едно и също. Как графиката била по-хубава, не знам си какво, ала-бала.
Топич, той е 127. Да, Кобел е много добър вратар. Елзебио, какво ти става? Да не получи инфаркт, бе! Хора, на Елзебио нещо му стана. Това е. Както виждате, аз съм с екипа. Много расизъм. Сократес. Какво се случва? Копил е много добър вратар. Джо Каспар Шмайхъл много е пази. Ще прави 4 Division Rivals матча. Първо за Кени Далгиш, второ за Марсел Десай, трето за Клозе и четвърто за Тер Штеген. Брато, Тер Штеген много тъпа карта. Като ще тук печелим. Тук се изпълних задачите в този евент, Тофи Титан. Стабилен отбор. Значи ще има топич. Значи от 10 шанса може да имам един шанс, който да е basic. Клозе Елзебио Мал. Мисля, че Парк Джисен е untradeable, може да се трейдне с него. Човек, как той има повече грейди шанса от мен, ай с тия. Салиба, да. Най-тъпия ютоц на света. То да не играе с Тер Штеген, бе. Ако това е Тер Штеген, гледайте какво става. Не, сега гледайте Стичков колко прави. Какво? Какъв е шанса? Не знам, бе, хора. Какъв е тома умен вратар, де си е взел, бе? Грей шанс, бе! Та фък. Човече, не, това не е нормално. Боже мой! Да. Супер. Много умна игра е тази. Уж тя се съживява. Когато и моите френдове не я играят. Моите приятелчета не я играят тази игра повече. Разбирате ли? Сега ако ми даде някакъв с 540, аз съм в гроб. Явно ми е отбора този пич. Каспар Шмайхъл и Кобел. Човек, ползвай Каспар Шмайхъл, много работата ще свърши. Кобел също е много добър вратар. Много добър вратар е Кобел.
Зато Крейчанс. Мамка му. Човек, защо не дадат фаул на Стоичков? О, ес. Право да. Камата. Камата вкарва. Право на Стоичков. Даже в новите герои Димитър Бербатов. Може би за много защитник ще взема усил, може би. За кой ще е следващия играч? Няма да е Роберто Карлос. Роберто Карлос ще е след този, но те според лиговете, които знам. И сега още една игричка. Играем и 540 хиляди фена се ввод. Охо, Нкунку, Зидане. Уф. Мале. Окей, Далглиш. Елзебио! Браве, това се вика да бъде каданс. Ей, какво се случва? Защото тока спря. Чакайте. Май намерих обяснение. Когато не лагал. Когато снимам лагал, май. Защото вече е време да спираме това клипче. Нали. Това ми е обяснението. 6-3. Браво. Три, две, едно. Цак. Това е. Аз ще приключи. Кога само Кунко и Клозе са вкарали? Браво на Каспар Шмайхъл. Баща му Петър Шмайхъл е легендарен вратар, хора. Легендарен. И сега остава само исто да приберем в нашите кобури парите. Кой се подал? Канаваро, Салах. Така. Колко пари? 19 милиона. Бам! Нека да е то сликане, Coins. Браво. 116 милиона. И това е. Ако пяхме с тия 20 милиона на Клозе, ще да има в момента 136 милиона. И още взето това е... Видеото ще приключи. И приключва с такъв добър отбор. Жут Белингъм, Сократес, Роберто Карлос. Ще видим в следващото видео, може би с нови играчи. Тогава, чао!